Скъпи слушатели, вие сте с редовното седмично издание на предаването за театър без маски в ефира на радио Алма Матер, в което с искрено вълнение и радост искам да ви кажа, че наш гост днес е едно слънчево, красиво и талантливо младо момиче. Едно момиче, което, поне моето усещане е такова, притежава един богат на емоции свят и онзи тип интелигентност, който аз бих нарекал сърдечна интелигентност. Когато знанията, които имаш, минават през сърцето ти и по този начин биват облагородени и така осветени от това, което носиш в сърцето си. Става дума за младата актриса Дария Димитрова, и тъй като, доверявайки се на интуицията и на усета си, съм абсолютно убеден, че е въпрос на много кратко време Дария, благодарение на таланта си, да стигне там, където всъщност е мястото, а именно сред водещите имена в новата вълна български актьори. А за съжаление, повечето медии у нас едва тогава забелязват съществуването на тези млади хора, на тези ценни дарования. Затова на мен ми се иска да изпреваря събитията и именно сега да представя Дария на вашето внимание като едно, не бих я нарекал откритие, тъй като тя вече от няколко години е на професионална сцена, но като едно от момичетата, една от актрисите, които са ми въздействали най-силно напоследък с играта си, актриса, чието първи стъпки, първи роли на театралната сцена се превърнаха в поредното доказателство за мен, че има смисъл да обичаш това прекрасно изкуство. И така, Дария, здравей, благодаря ти искрено, че си наш гост. Здравей, аз ти благодаря за поканата. След тези думи не знам какво да кажа. Много ти благодаря. Много оценявам твоето мнение и се вълнувам и аз като теб, че съм тук. Всъщност, режисьорът Кркор Азарян на времето обичаше да казва, че ако има две, може би най-важни качества, които трябва да притежава един актьор, то това са да бъде емоционално възбудим и в същото време да бъде заразителен. Тоест, да можеш лесно да се палиш, да акумулираш енергия вътре в себе си, но и да успяваш да заразиш публиката с тази енергия. Ти притежаваш и двете качества, и то в доста сериозна степен. Даваш ли си сметка, когато си на сцена, по какъв начин въздействаш с играта си на публиката? Или случвало ли ти се зрители да ти казват след това, че са били докоснати от играта ти, от изпълнението ти в една или друга роля и си им въздействал много силно? Да, случвало ми се да има такава обратна връзка от зрителите. Аз по време на самите представления или когато съм пред камера и така нататък, не се замислям за това дали въздействам. По-скоро фокуса ми е в друго, в това какво се случва, нали, на сцената, какво става с моя персонаж, какво, така, какъв е живота в самата сцена. Но винаги се радвам, когато получа такава обратна връзка, защото наистина всъщност ние за това сме там. Най-ми е хубаво, когато някой ми каже, че го е мислил след това, че се е вълнувал след това, че пак иска да го види, защото е било като преживяване, не просто като някаква история, която ние сме разказали, а че по-скоро го е докоснало. И винаги, винаги много... Това е едно от най-ценните неща, когато зрител каже, че е бил развълнуван и дълго време след това го е чувствал и носил със себе си. Това, което аз реално съм чувствал и ми се е случвало. А усещаш ли миговете, когато владееш публиката? Когато публиката пулсира на една и съща чистота с теб и ти виждаш, че тя те разбира, следва те и ти е предана? Тъй като предполагам, че не винаги се случва това. Представленията са различни, зрителите са различни. Съответно, тези мигове, така са, може би, звездните мигове, всеки актьор. Ами, не мога да кажа, че го усещам и до такава степен знам кога я, как го нарече, кога я владея, кога и влияя. Но ти си млада, така че може би от тези това моменти ти предстоят. Дано, не мога да кажа, че усещам винаги кога публиката е с нас, с мен, но
Мога да кажа, че усещам партньорите си много, много силно усезаем. Много винаги връзката с тях на сцена ми е едно от най-първо най-ценните и важни неща. И нещата, на които много често обичам да се облягам и да работя с това. По-скоро с партньорите ми, отколкото с това дали в момента зрителя е с мен, може би. Тъй като си за първи път тук при нас, ще те помоля да разкажеш за началото на пътя си. Ти си родена във Варна, там си израснала. Аз често съм споделял, тъй като също съм от Варна. О, не знаех. Имам три много специални места, много съкровени пространства, където винаги се пречиствам и се зареждам по някакъв начин. Едното е театърът, другото е Божият храм, църквата, и третото такова място е морето, което съм израснал. При теб самата каква роля играе морето и цялата романтика, свързана с него? Продължаваш ли да го, така да се връщаш често в мислите си към него? Носиш ли го навсякъде със себе си? Да, непрекъснато. Аз съм си морско дете, както и ти, явно. Това нещо според мен си остава с тебе винаги. На мен любимото ми място е пристанището, морска гара. Много обичам да ходя там до Фара. И винаги, когато се прибирам във Варна, дори да е много, много, много студено, аз намирам време да отида точно до едно конкретно място там. И да, да, морето през всички сезони, нали? Не е само курортното. Абсолютно. Даже мен ноеврийското море ми е много по-любимо от лятното. През ноември има един такъв много специфичен цвят, все едно. Има нещо по-различно, малко по-различно е някакси, по-романтично ми се струва. Аз също мисля така. Има нещо много красиво в морето, късно есента или началото на зимата, когато около него е много тихо и Варна изглежда някак уморена и малко тъжна. Да. Сякаш след летните вълнения, глъчката и безсънните нощи, сега е жадна за сън и бавно свива платната за отдих. Да. Някой закътан пристан. Дори ми се е случвало да се разхождам край морето в този период от годината и усещаш как около теб е приятно, безмълвно и само някъде отдалече се чува звън на китара. Чуваш, че някой пее, но много тихо, сякаш не смее да смути тази тишина. Така хубаво го разказваш, че все едно в момента съм там. Много, много, много красиво. Така е, точно това, което описваш, е точно чувството, което припознавам и аз. Морето си е, и точно по това време, си е като райско местенце. Тишина, романтика. Обръщаш се навътре. Морето винаги ме кара да се обръщам навътре. Прочетох някъде нещо много интересно за теб, че когато си се родила в родилното отделение, поради различни обстоятелства, се е наложило да те закърми жена от ромски произход. Така ли е наистина? Какво всъщност се е случило тогава? Първо, тъй като няма нищо случайно в живота на една актриса. Ох, много... Не знаех, че си стигнал до тази информация. Аз бях споделила съвсем на шега, когато, да, преди време... Това е истина, това е история, която ми е разказвала моята майка. Причината е, че когато аз съм се родила, тя не е имала възможност да ме кърми. Просто чисто физически не е можела. И аз съм отказвала да приема всякаква друга храна, нали, там им дават някакви неща на бебенцата, когато не могат да бъдат закърмени, но аз съм отказала. И в отделението е имало доста жени от ромски происход, но една конкретно е казала, дай, нали, това дете аз ще го закърмя. Но майка ми първоначално абсолютно отказала някой друг да го направи вместо нея. Но след това, нали, тъй като той живото спасяващо в точно този крехък момент на новороденото, и тя просто се съгласила. И така, така се е случило. А как театърът влезе в живота ти? Да си дойдем на темата, така. Аз бях много объркано дете, много объркан тинейджър. Абсолютно не знаех какво да правя. Не съм имала някакви конкретни мечти. Винаги съм
се наслаждавала на това да танцувам, да си разигравам някакви неща, не като всяко малко дете. Но никога не бях мислила да се занимавам с театър сериозно или с актьорската работа. И в 10-ти клас попаднах на някаква брошурка за актьорски школи. До тогава в този си период, да, била съм 10-ти клас, до тогава не бях ходила на никакви такива школи. И просто реших да се запиша, а там пък попаднах на просто прекрасни хора. Неделчо Стойчев Дежо беше моя първи учител. Попаднах в група с такива прекрасни хора, с които направихме много-много хубави две представления в тази школа. И след това за мен просто нищо вече нямаше значение. Само това исках да правя, само това ми беше интересно. И тогава си спомням, че нашата група се разпадна. И аз го преживях много тежко. Мина около половин година или една година, в която, нали, нямаше го това в моя живот, но аз наистина много исках да се случи пак. Но много исках да съм с тези хора. За мен някакси, аз бях се привързала към тях. И бяхме се събрали да обсъдим как може да се съберем наново. И тогава се оказа, че няма как да съберем същата група, но някаква част от тези мои колеги отиват на друга школа, в тогава младежки дом при Валентин Митев, актьор в Варненския театър. Валю Митев, да. Валю Митев. Прекрасен актьор. Да, така е. Много възпитаници всъщност са тръгнали от неговата школа, много, да, добри актьори. Така е. Той е изключително взискателен, понякога много суров, което пък ми е дало много. И там цялата група от Монтвис тогава се преместихме при Валю Митев, а в тази група бяхме Катерина Стоянова, която е също млада колежка актриса, завърши при Пламен Марков, може би се сещаш, Весо, да, Петров, Ники Петров. В следващата група пък, при която се прехвърлихме, беше там Поли Неткова, Симо Дамянов. Просто много прекрасна група от млади хора, които искат да правят театър. Попрекарах и там известно време, направихме едно представление, което се казваше «Гняв» по Стивън Кинг. Много ми беше интересно да работя с Валю Митев по това нещо. И след това вече попаднах при Стоян Радев и Веселина Михалкова, където мисля, че беше една от най-сериозните ми школовки до този момент. Там Стоян Радев ме научи на много-много основни и много-много ценни неща, които аз и до сега, вече съм на 30 години, просто не излизат от мен, когато работя. И той и Веселина Михалкова, те двамата ми дадоха много. Отношение към театъра, отношение към партньорите на сцената, отношение към текста, отношение към въобще изкуството. И всъщност, аз, доколкото си спомням, ти още преди Надфис участваше в някои представления на сцената на Варненския драматичен театър. Така е, да. Тогава не само аз, между другото и други хора от моята школа попадахме в различни представления, като мънички роли, понякога масовка, и това беше много полезно. Елхата от Туве Янсон, да, По заповед на Щуката, тези точно традиционни коледни представления, които театъра организира всяка година. Ако не се лъжа, ти участваше в едно много интересно представление «Дон Жуан» или «Любовта към геометрията». Точно така, да. Което гостуваше и тук в София. Mm-hmm, даже да. Мисля, че точно в Надфис се играеше. Да, точно така. Да, и в още няколко във Варенския драматичен театър. След това вече дойдох в София и попаднах в Младежки театър, където бях на школа при Малин Кръстев. Там прекарах 2 години, две от най-интензивните, прекрасни години за мен. От Малин толкова много взех и съм му толкова благодарна и до сега. Много често думите му се въртят в главата ми, що, нали, опира до театър и изкуство. Той беше, още е, изключително с огромна любов говори за Крикор Азарян и думите на Крикор доста често можеш да ги чуеш от самия Малин. И понякога имах чувството, че аз мога да се докосня до Крикор Азарян посредством Малин и нещата, които правяхме там. Той направи Чайка с нас, аз играх Аркадина. Това беше много трудно за мен, аз бях и по-малка, но
беше невероятен процес, защото първо, че ми беше трудно, второ, че това е Чехов и трето, че нали, Малин е много, пак ползвам същата дума, взискателен към това, което се случва. Няма някакви такива случайни неща. Той просто има изключително... Умът му е като браснач и всяко нещо той много добре знае на къде те води и за мен това беше много полезно. Първо да бъда водена от него в това, което правим и второ малко да си открадна от него за някои неща, за по-натам в моя път. И така. Наистина си имала много сериозни учители до този момент, така което е, благодарна е прекрасно. Всъщност ти си кандидатствала цели 5 пъти в надвис. Абсолютно. Преди да бъдеш приета. Нещо, което е впечатляващо и говори за това каква упоритост, колко силен характер и най-вече колко голямо желание си имала да постигнеш мечтата си. Обикновено хората след втория или най-късно след третия безуспешен опит губят интерес. Теб лично, кое те караше да не се отказваш до последно и да не губиш надежда, че в крайна сметка ще успееш и ще влезеш в академията, както и всъщност се случи? Ми вътрешната ми потребност да го правя имах и още имам. Моя вътрешна духовна потребност. Аз да бъда там и да го правя. Освен това, аз бях много подкрепена по моя път. Въпреки, че не бях приемана в надвис, аз имах много сериозната подкрепа и на Стоян Радев и Веси Михалкова във Варенския драматичен театър, които непрекъснато така ми напомняха какво мога и така не ме оставяха да се откажа. Никой не ми е казал няма да се откажеш. А имало ли моменти, в които си била готова да се откажеш? Да, имало е. Всъщност през всички тези години, докато кандидатстваше, с какво се занимаваше реално? Какво ти се налагаше да работиш, за да можеш да се издържаш? Какво ли не? Боже, като се върна. Работила съм много неща. Работила съм в барове, нощни, кафенета. Грижила съм се за деца. Работила съм в директни продажби, свързани с козметика и женски и такива неща. Какво друго? Тогава вече в София или все още живееш във Варна? И в София, и във Варна, и мога да кажа, че към момента е доста трудно за млад актьор да не прави нещо странично. И към момента аз правя странични неща, за да мога да, така да го кажем, да се издържам в прав текст. Ти беше част от един доста силен клас в надвис. Някои твои колеги са ми гостували тук и следя с интерес развитието им. Освен това, ти имаше щастието да стъпиш на сцената на Народния театър, още като студент. Кое беше така най-ценното за теб като уроци, съвети, напътствия, прозрения за изкуството, които усвои в надвис под ръководството на твоя учител, професор Атанас Атанасов? Да, ето стигнахме и до професор Атанас Атанасов след всички тези години назад по школите. Първо, аз благодарение на моя професор бях в Народния театър, защото той ме разпредели още докато бях студентка в неговото представление. Много неща съм си взела и от професора и мога да кажа, че не само професионално от него, а нещо много ценно за мен, човешки. Човешки натрупвания. Той много, много често казваше, айде малко по-спокойно де. Айде сега пък е голяма работа, пък аз съм изключително и самокритична и критична и винаги много се притеснявам за нещата и то явно много ми е личало и той ме улавяше и така от време на време идваше да ми казва, айде сега, Дария, какво пак сега, айде пак ли си в депресия и се шегуваше с мен непрекъснато. И той ми помогна да гледам малко по-леко на нещата, малко по-спокойно, че нищо не е на всяка цена, че нещата, които правим, ние ги правим първи основно, защото ние се забавляваме и обичаме това, което правим. И че нали, никой не стои така с пистолет в главата ти, ако не се справиш с ролята. Просто провалите също са нещо много хубаво. Мисля, че това е едно от най-ценните неща, които взех от него. А колко трудни бяха за теб първите ти години след надвис? Този преход от академията към професионалната сцена обикновено е доста болезнен. Ти, за да кандидатстваш толкова пъти,
в Натис очевидно носиш в себе си един идеализъм, една такава чиста вяра в професията. До каква степен стъпването на непрофесионална сцена ухлади този идеализъм и така, срещайки те с действителния живот? Благодаря ти много за този въпрос. Ами, доста се промениха нещата за мен, когато наистина завърших академията. Когато се сблъскаш с така суровата действителност, определено охлаждащо, и започваш да се чудиш сега на къде, сега какво да направя, за да допринеса за моето развитие, какво да направя, за да допринеса и за по-доброто развитие въобще на театъра и културата. Ние сме поставени в доста предизвикателен момент. Ние завършихме поне моя випуск 2019 и 2020 беше, нали, първия локдаун, така нататък. Освен това, нали, не е тайна за никого, че времената в момента за култура и изкуства са доста предизвикателни. И нещо, към което ми обърна погледа пък точно това охлаждане, беше какво аз мога да направя, за да направя нещо добро за мен, за другите, какъв е пътя сега. Защото оттъпкания път очевидно вече буксува и дава, стига до едни такива стени, които не можеш да ги разбиеш с глава и няма и нужда. А продължава ли да ти се налага да работиш и нещо друго? Да, освен... да. В момента сега... дори. Продължава към момента. Аз с паузи, разбира се, сега, когато снимам или репетирам, не работя, но когато не снимам и не репетирам, просто трябва да се живее, както Чехов казва. Много, много така ми харесва чувството ти за хумор. Сега, за да се убедите наистина, че Дария е много талантлива актриса, нещо, в което съм абсолютно убеден, ми се иска да поговорим за най-новите предизвикателства, най-новите ти роли и в киното, и в театъра. Ти спомена филма «Майка», който съвсем наскоро имаше официална премиера, филма на режисьорката Зорница София. Всъщност, това е първата ти сериозна роля в киното. Да. Колко ценен беше опитът, който натрупа на снимачната площадка на този филм и кои са онези спомени, срещи, случки по време на снимките на «Майка», които са се запечатали най-дълбоко в съзнанието ти? Филма «Майка» сякаш беше като някаква повратна точка за мен. Не професионално само, но и като човек. Много неща се промениха в мен самата по време на самите снимки. Нали? Първо, на първият ти въпрос, какво ценно си взех. За мен беше много ценно да участвам в толкова мащабна продукция като за начало. Имах и много малко време, имах 8 дни да се подготвя за тази роля, защото в последния момент просто ме викнаха на кастинг и се случиха нещата. Освен това, аз попаднах в проект, който 2 или 3 години, ако не се лъжа, е бил подготвян. Моята колежка Дария Симеонова от година и нещо преди това е знаела за ролята. Те са работили и аз изведнъж попаднах в една вече много така създала се атмосфера и среда и трябваше да се справя с всички задачи и предизвикателства по възможно най-добрия начин, защото около мен всички бяха големи професионалисти. А за мен това е първи пълнометражен филм. Срещите с децата бяха много... Да кажем, че ти имаше възможност заедно с твоята колежка и съименничка, прекрасната актриса Дария Симеонова, която изпълнява главната роля, да участваш в снимките на «Майка» в Кения. Да. Там в това гето Кибера, в покрайнините на столицата на Найроби. Mm-hmm. Какви са впечатленията ти от това, което видя там, от работата ви с тези деца, голяма част от които са без родители, и това как вие чрез театъра реално им помагате да се социализират в обществото? Тези деца са великолепни. Те бяха толкова дисциплинирани и такива професионалисти по време на снимки, че аз наистина останах много изненадана. Може би се дължи на факта, че те имат много занимания, свързани с музика, с танци, с изобразително изкуство, и там училището, образованието и изкуствата са поставени на пиедестал. За тях възможността да се учат, да творят и да правят всичко, те много го оценяват и го правят. Може би
Единственото по-трудно от това да привикна в Кения беше да си тръгна от Кения. Аз не исках да напускам Найроби. С децата и с екипа там се чувствах изключително щастлива. Те са едни щастливи хора. Те са наистина щастливи. Аз мога само да кажа, че ние можем да се учим от тях. Да, въпреки че са много бедни, са щастливи. Да, ние напредналата европейска, нали, много... Имаме така усещане за себе си, че ние сме в Европа и много разбираме и сме много по-хитри и умни от тях. Те какво разбират, нали, там в тези племена. Тези хора оценяват това, че се събуждат сутрин. Истински го оценяват. Оценяват храната на масата си. Винаги, дори да имат една купа с нещо, те ще ти предложат да си вземеш и ти. Ако откажеш, това е много обидно за тях. Това да се трудят, да ходят на работа, за тях е дар от Бога. Те много говорят и за Бог. Те са много религиозни и всяко едно нещо, което им се случва, те благодарят и на Бог, и благодарят на живота, че им го е дал, че са се събудили, че имат храна, че имат работа, че съседа им е добре. В Кибера специално, там всички живеят като едно... То е много голям квартал Кибера. Огромен е. Те живеят като едно семейство. 40-50 деца, да не преувеличам, но долу-горе толкова, на една огромна улица, силно казана улица, с две жени, които днес са останали там, за да се грижат за всички тези деца. Тези деца са на хората около тях, а другите са на работа. Там вратите не се заключват, там всички си имат доверие, имат си свой начин на справяне с разни конфликти. Там дори полиция не си позволява да... Те си имат свой хабитат и той е абсолютно упован на това, че те са задружни, че се обичат, че се грижат един за друг и че се радват, че са заедно. Имаш ли нещо, което те шокира там в Кения? Изпита ли някакъв културен шок? И чувстваш ли се по някакъв начин променена след снимките на този филм? Там имам чувство, че ми се отвори сърцето. Не знам как да го обясня. Културен шок... Естествено, виждаш неща, които тук не можеш да видиш. Например, огромната купчина с буклук, която те посреща на входа на Кибера. Децата, които ходят боси навсякъде, голи, мръсни, кокошките, които снасят и така в нечистотиите и така нататък. Но това, мисля, че само първия ден ми правеше впечатление. След това единственото, което виждах, беше хората, начина по който те живеят. Просто мен това ме впечатли изключително много. Много ме респектират начина, по който живеят. Имаше с нас актрисата Перис, която изпълнява ролята на Мили. Тя е една от най-така известните в Кения и така нататък. Тя ми разказа невероятни неща за начина им на живот. Там аз не съм ги видяла, но да, например, малко ме шокира това, че на 4 години, когато имат избори, масово така хора си отиват. И те на всеки 4 години са в огромен страх. Какво ще стане, какво ще се случи с тях, с живота им буквално. И други неща. Всъщност там средната продължителност на живота е доста по-кратка от тук, така в Европа. Е. Така Какви са отзивите, които достигат до теб по страна на зрителите, гледали филма? Сега, доколкото знам, и предстои с Дария Симеонова да пътувате за Виена, където ще представите филма пред българите, да, живеещи в австрийската столица. Да, отзивите са... Ох, много се радвам, когато хора казват, че са се припознали или че сърцето им е останало в този момент, там, в този филм, че са се почувствали разбрани или че са се почувствали така сякаш... Едно от най-силните неща, които чух, беше, че благодарение на филми като филмът Майка, те вярват в бъдещето на българското кино, което за мен е прекрасно. Прекрасно е, наистина. Аз също, може би, не очаквах, че хората толкова радушно ще приемат този филм, една толкова различна история, но наистина е прекрасно, защото филма си струва да бъде видян. На мен ми се иска да поговорим и за най-новата ти роля на театрална сцена в спектакъла «Хленч» по пиесата на британския актьор и драматург Стивън Пърков.
Спектакълът се играе в пространството на Derrida Dance Center с режисьор Живко Желязков. Там ти правиш изключително силна роля. Дори аз си мисля, че самата роля по драматургия не е кой знае каква, не е кой знае колко впечатляваща, но твоето присъствие на сцената внася една особена харизма, една много подкупваща женственост, това разголване душевно, което правиш чрез ролята си и си толкова честна, толкова истинска. Как всъщност попадна в актьорския състав на това представление и с какво те развълнува най-силно този текст? Първо благодаря за думите. Живко Желязков беше хореограф на... Понеже в един от дипломните ни спектакли Papas in Motion имаше една движенческа част. Живко Желязков беше хореограф на тази част. И оттам се познаваме. Той ме е гледал в Papas in Motion и сега, няколко години по-късно, ми се обади да ме покани за ролята на Дона в спектакъла и така попаднах. Всъщност, Живко Желязков е режисьор, който до момента се занимава основно и почти единствено с проекти в сферата на съвременния танц и перформанс, на танцовата хореография. Там е силата му, там така е натрупал много сериозен опит. В този смисъл, кое беше по-различно за теб при работата ти в този спектакъл, в който словото е водещо, но има и едни такива моменти, в които се усеща експресията на тялото, общуването чрез телата, през движението, през жеста. Едни такива много ярки моменти в спектакъла. Да. С Живко имахме една част доста, поне за мен, сериозна физическа подготовка за нещата, които предстоят. Той изключително много прав си залага и на това къде се намира тялото в пространството, как седи, как се движи. И оттам тръгваха много неща за образа. Дори как стои. От това как стои, как стоят ръцете му, много неща за мен произлязоха. Оттам много неща започнаха и вътре да се случват в мен и като скачени съдове бяхме с Живко, не само аз, целият ни актьорски състав. Бяхме като скачени съдове благодарение на именно тези неща. Той задаваше примерно нещо движенческо, оттам тръгваше нещо и от нас. След това се пробваха се толкова много неща. Мен това ми беше много интересно с него, че ние пробвахме всичко. Всичко възможно, като знаем, че много вероятно и нали да не остане така, но се пробваше и това даваше друга плътност на това, което правят персонажите. Да, това е, може би, първото му такова театрално представление, но той за мен успя да ме отведе малко по-далеч, отколкото съм очаквала, което за мен е голям подарък от живота, защото всеки актьор иска да се развива в това, което прави. Да не бъде избиран само, защото е добър в нещо, а да се развива. И Живко успя да ме отведе отвъд тези граници на комфорта, което пък аз много обичам и успяхме да направим едно добро, според мен, представление. Всъщност, спектакълът започва като една на пръв поглед съвсем обикновена семейна вечеря, на която е поканен и приятел, но постепенно нещата ескалират до много сериозен конфликт, както между отделните персонажи, така и вътре във всеки един от тях. Първата част звучи по-скоро като комедия, най-вече заради несъответствието между това, което мислят и говорят героите. В спектакъл звучат и вътрешните монолози на действащите лица, като много интересно е решено това, че докато тече всеки един от тези монолози, цялото останало действие на сцената застива като на стоп кадър. Ти самата как си обясняваш това разминаване, което се получава при нас? Защо някакси сме много по-честни в тези свои вътрешни монолози, отколкото при общуването с другите, дори с най-близките ни хора? Защото ни е страх как ще ни приемат, дали ще ни отхвърлят, дали няма да си кажат, че нещо не ни е наред, ако сме много честни, дали няма съпругът ти да си тръгне, защото си казал какво мислиш, а не си премълчал. Просто ни е страх. Страх ни е да не останем сами, може би, или че ще направим някакво недобро впечатление. Това ще повлияе на живота ни. А и, може би, страх, че ако разголиш себе си, ставаш много уязвим.
ако си много искрен. А какво би се променило според теб, ако имахме смелостта да изговаряме на глас това, което наистина мислим и чувстваме? Ох, това би бил един перфектен свят за живеене. Аз бих с удоволствие живяла в такъв свят, колкото и да е некомфортен, много вероятно. Ще е много некомфортен. Всеки да ти казва абсолютно честно всичко, но би било истинско щастие. Според мен тогава хората няма да имат друг избор, освен да намират точно тези хора, които са за тях. И работно, и в личен план. И... Защото когато ти казваш това, което точно мислиш, чувстваш и така искаш да кажеш, просто тези, които не резонират на това, няма да стоят около теб и обаче пък ще привлечеш тези хора, които са твоите. Би било много хармонично, би било много хубаво, но към момента човека расте още. Аз мисля, че ние сме в така много хубаво време за растеж, за промяна. Много е предизвикателно и трудно, но е много хубаво, защото виждаме колко света вече от всякъде ни изисква от нас. Изисква от нас нещо да променим. И вътре в нас основно. И мисля, че това ще даде добър резултат в един момент. Теплично тази среща с героинята ти даде ли ти мотивация да промениш нещо в себе си, да направиш някаква сериозна крачка, на която до сега не си се решавала? Дона, персонажа, моята героиня, тя въпреки страха си прави една много голяма крачка. Аз се стремя към това цял живот. И препознаваш ли се в нея до някаква степен? Усещаш ли я близка до теб? За някои неща, да. За това да, както има един израз, да обърнеш масата и да промениш нещата, аз съм абсолютно такъв човек. Всъщност тя е една домакиня, на която обаче нещо в живота не й достига и все не се решава да направи крачката, така че да се бори за щастието си. Да. Има нужда от любов във всеки един смисъл на думата. А може би точно това е нещо, което в тази пиеса липсва. Любовта, да, към себе си и към другите. Точно така. Отпред нея дори сексуалните и фантазии са свързани с не с мъжа, с когото живея, с други хора. Това при нея и заради така наречен, нали, вероятно, аз така си го обясних за мен, тъй като тя чисто физически след операция претърпява загуба на доста женствена част от себе си и тя се чувства недъгава. И тези неща определено я карат да се страхува да напусне познатото, защото не знае дали някъде другаде някой още ще я приеме. Да, това е една домакиня, която определено обръща масата. И мен това много ми харесва, защото дори, нали, аз не мога да се препозная като такава една домакиня, която прави тези неща, но я разбирам много добре, разбирам мотивите тя да държи тази маска на тази много добра домакиня. Това е начинът и да угоди на един човек, а тя се страхува много този човек да не си тръгне. Но ето този порив за свобода, порив да тръгнеш на сляпо, е така, да тръгнеш на някъде просто без да си сигурен на къде, но с абсолютната увереност, че ще бъде по-добре, защото ще си последвал себе си. Ще си отишъл някъде, където не знаеш, в името на това да бъдеш щастлив. А ти самата обичаш ли да бъдеш център на вниманието, да бъдеш душата на компанията по време на събирания, на купони, или предпочиташ да оставяш инициативата на мъжете, както прави твоята героиня? Ох, никак не обичам да съм. Знам, че така актриса казва, не обичам да съм център на внимание и така нататък, но аз обичам да... Разбира се, обичам комуникацията, обичам да разказвам, обичам да говоря, обичам да съм в взаимоотношения с хората около мен, когато съм някъде, но не държа да съм център на внимание. Това дори понякога е малко измарящо, защото се очаква от теб нещо, така, нали, да веселиш компанията. Аз съм по-скоро... Аз съм доста така... друг тип. Обичам дълги разговори и така... Като меланхолик ли се определяш чисто като... Ами да. Вид темперамент. Да, като бях по-малка, много обичах да съм център на внимание. Признавам си, като бях тинейджърка, особено много обичах да съм център на внимание.
Но това с времето просто си отиде и не ми е някакси... Да, обичам да пия дълго време вино с някой, да си говорим много, той да ми разказва за себе си всичко, да го изслушам, да ми споделя и аз да споделям. Такива неща обичам. Понеже разбрах, че много обичаш да четеш. Да. Кои са книгите и филмите, които са те изградили като личност и които така в най-голям степен са формирали естетическите ти вкусове и предпочитания? О, вау. Ами, със сигурност, чисто като в работата ми, актьорската работа, когато бях още тинейджър и посегнах към Чехов и прочетох първата пиеса «Три сестри», монолога на Андрей, брат им. Нали Андрей, да? Андрей Прозоров. Да. Ядат, пият, спят, умират, раждат се и после други там ядат, пият. Това нещо толкова много ме разтресе като философия за живота, че аз си казах, о, Господи, никога не искам да живея така, аз не искам моят живот да премине така, нали, неосъзнато просто и да ядеш, пиеш, спиш, да изневеряваш на съпруг, нали, такъв е монолога. И това нещо много ме преобърна в онзи момент, аз бях и по-малка. Напоследък, нещата, които чета, са повече свързани с литература по психология, медитация и в този ред на мисли. Много ми е любопитно какво се случва в онези части на човека, които дори той самия не съзнава. Последните 2-3 години съм много запалена по това нещо. Не художествена литература, но пък нещо, което и за работата ни е много полезно и за нас като хора. А филми? Филми, о, добре. Наскоро разказвах за 5 мои любими филма. Аз разказах за 5, които много са ме така оставили са нещо в мен. Един от тях е «Три цвята синьо» с Жулиет Бинош на Кешловски. Поради няколко причини. Първата е сюжета, в който една жена абсолютно поразена от това, което и се случва в началото на филма. Тя губи семейството си. Решава да продължи. Тоест, тя е на ръба на самоубийство, но решава да продължи да започне живота си от начало. И прави всичко по силите си и когато, може би, защото е Жулиет Бинош, която просто е във всяка една роля, тя присъства като човек от плът и кръв. Абсолютно вярваш на всяко нещо, което това тя е част прави. От трилогията на Кешловски. Да. Прекрасни филми. А каква музика обичаш да слушаш? Ами, аз съм човек, който може цял ден да седне и да слуша рап или цял ден да седне и да слуша Шопен. Или цял ден да седни да слуша Васил Найденов. Или цял ден има Лорейн Маккенит, една прекрасна музикантка, която има прекрасни песни, много добре ми влияят на настроението и ги слушам и тях. Слушам и съвременни, не слушам Дуа Липа и някакви такива неща. Много пъстро. Зависи. Добре. И накрая, какъв театър ти се играе? Имаш ли роли, за които мечтаеш да ги впишеш в биографията си или определен жанр, който ти импонира най-силно? Не мисля, че има жанр, но ми се играе в представления, които и мен ме отвеждат така една крачка в страни от комфорта ми. И такива представления, които, както казах и по-рано, да си го мисли човека вкъщи, като се прибере. Да си го носи в сърчицето и в... Абе, да промени нещо в него. Да не се прибере у дома се едно нищо не е станало, а така да променя. Много ти благодаря за този разговор. И аз ти благодаря много актрисата за... Дарья Димитрова беше гост в днешното издание на предаването «Без маски».